Здравейте, приятели! Отивам в JoyStation, защото наистина там има едно много яко гейминг събитие. Gplay TV Gaming Weekend-а. Действително, това е мега яко събитие, обаче тук съм с хора, които просто ме изпращат оттам, просто като истински приятели. Истински приятели? Жодан Слок има истински приятели. Какво си помислите? Нещо друго? Аз се кефа супер готвено, че има хора, които познават Анна Слог вече, наистина знаете кой е. Очаквайте тук нататък не само качване на влогове и интересни събития, но също така от тук нататък ще има и много яки неща от към по-стари влогове, още по-стари. Така че супер готвено се зарадвах днес, че видях тебе, Монка, както и Илио, както и видях и Марти, както и Адам ги видях. Много се радвам, че ви видях, така че сега ще пресечем и да видим как е положението. Намираме се тук в студентски град, приятели. Едно време. Действително тук. Действително тук учих. Така че да не забравяме този велик момент в историята. Това е истината. А времето наистина днеска е супер готино слънчево. Така трябва да е за всички фенове, които виждат господото настроение. Какво да кажем? Ами, като цяло, хората обичат готиното настроение, обичат да ходят на събития, аз обичам да ходя на събития, обичам да подкрепям, както и обичам да подкрепям хората, които ходят на събития. Леко закъснях много за събитието, ама не знаете, аз винаги закъснявам, ама поне нещо ще ви покажем. Днеска бяхме много така. А, Дани, моля да направим само един поздрав за Бизи специално. Да, ще го направим. Значи? Да. Давай. Специален поздрав за Бизи, да. Николай, да. Димитров, той е най-добрият, той е шефа ни. Така, той така. Прави всичко, организира всичко. Да забравяме, че има и YouTube канал. Винаги ни е помагал, YouTube канал му Бизи Бизи. Да. Специален поздрав за Воклиев, най-щурия, най-лудия, в Вакър Парти, жесток, животно, за Борката. Борка, как си е? Спрява, излиза малко с нас, но пак ще се завърне, всичко е точно. Специален поздрав за всички от Cool Kids Club. За всички, които са били с нас, всички, които гледат влоговете на NWSLOG. И си винаги подкрепите събитта България. Леко закъснях, но винаги подготвен за готиното настроение. И така, какво се случва, когато отидеш на събитие? Винаги трябва да подкрепиш феновете в България. Защото феновете в България са много равно! Ей, момчета, искам ви кажа как беше евента. Как е настроение до там? Сега отивам. Поздрави. Беше много яко. Така, искам ви покажа, приятели, това е JoyStation, не го пропускайте винаги. Става дума за като цяло за всичко свързано с събития. Дали това са с музикални събития, има тук колко много готи неща. Но за гейминг събитията това е, защото организатори са Gplay TV. Така, но все пак да не забравяме, че наистина, ето вижте, Супер Мегатон 90, аз съм влогър. И така, искам да ви кажа, че не случайно хората обичат да ходят в JoyStation. Всичко започна, ходенето в JoyStation на Gplay TV започна още с два Let's Play-а, да не забравяме. Let's Play Spring 2016 година и Let's Play Spring 2017 година. А сега сме на тиваме на Gaming Week на Gplay TV, как е положението там, от към феновете. Както разбирате, ето, само да ви кажа, действително е така. Има музикални събития в JoyStation. Е, така ще спомнеме кое е музикалното събитие, което чакат феновете. Ето, секунда, ето да видите. Това е музикалното събитие, което чакат феновете на 5.10.2017 година. Не го пропускате в JoyStation. И така. Готино е когато... Ей, леко! Да. Когато отидеш на събитие, си кефиш супер готино. Подкрепите винаги събитията, до нови срещи и подкрепите винаги събитията. Чао! И да знаете, че са номер едно. Спомнете да не сте там, ще видите якото видео. Ао да!